Добър вечер, 25 април, 8:40. Преди малко направих един тест на Купър, 12 минути, 2,8. Отличен съм за възрастта си, може и 3,2, но с близо килограм рис. Това е много добро постижение и сега искам да ви кажа една истина за живота, която вие знаете. И винаги сме я знали, но винаги сме се правили на луди. Винаги сме се правили на луди, не сме искали да стане така. Истината ви е казал и дядо ви, и баба ви, и баща ви, и майка ви. Без да се стараеш, без да влагаш усилия, без да полагаш здрав труд, няма да получиш резултат. А човека иска задължителен резултат. Човека иска, ако може да даде минимум усилия и да получи максимален резултат, или иска гарантиран резултат. А ако се скъсаш да тренираш, нямаш гаранция, че ще станеш световен шампион. Но ако се скъсаш да тренираш, имаш някакъв шанс. Мързелът е неуважение. Мързелът е неуважение към себе си, мързелът е неуважение към околните. Всеки от нас не е страшно да го домързи. Ние пестим енергия, все пак трябва да оцелеем дълго. Но истината е една. Не се пести, бе, човече, не се пести, бе. И 60 години да живееш, живей ги на макс. Живей ги на макс, така че да усетиш, че си направил нещо в този живот. А не си бил поредният тюфлек, който опъва цигари, поредният тюфлек, който се оплаква от работодателя си, поредният тюфлек, който се оплаква от държавата, поредният тюфлек, който мрази всичко и всички. Пътя София Самоков го правят. 1 тон глупаци казват, ама сега за железниците, ама сега защо чакаме, защо? Пичка ви майчина, бе, пичка ви майчина. Пътя се прави, бъдете щастливи. Обаче нещастният човек е щастлив само когато дръпне цигара и след 40 секунди, т.е. 40 минути, нещастника има нужда от нова цигара, нещастника има нужда от нова водка, нещастника мрази работата си или ходи на нея и се оплаква от шефа си, но не смее да напусне, защото знае самия той каква стока е. Свикнал е, знае, че не може повече, страх го е. И единственото удоволствие му е вечерта да шибне една ракия, 5 бири и така нататък. Направете живота си приказка. Радвайте се на него. Имайте провали, имайте възходи. Провала е път към успеха. Не се страхуйте да бъркайте. Не се страхуйте да пробвате нови неща. Гадно ще е, страшно ще се потите, ще чупите крака, ръце. Ще падате, ще ставате. Но ще се радвате на един истински живот. Не бъдете схемаджи и не бъдете буклуци. Радвайте се на живота, наслаждавайте му се и правете неща, които ви харесват. Но бъдете отговорни и изпълняйте това, което трябва да се върши. Но не живейте на живота на другите. Живейте вашия живот. Бъдете щастливи. Лека и приятна вечер. Ще се видим скоро. Чао. Ваш Сашко. Който е стигнал до тук, да удари един палец, да удари един коментар. Няма никакво движение в тая група. Айде малко по-скоро в този канал. Айде да се раздвижиме. Лека и приятна вечер от мен. Чао.